Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в нашето ново предаване на епизод 10 час по практика. Аз с мен Ники днес в 19 часа, доколкото ни гледате и виждам, защото сме на премиера. Ще ви покажа тук, уважаеми зрители, един проект много интересен, за който, нали, ви обещах още от миналият път. Днеска в епизод 11 ще ви показвам как да си правите от това същия проект, който ще ви го покажа след малко. Преди малко, тук, където ако ме виждате малко по... Така, това е защото ми падна, нали, лампата, с която си държа камерата и трябваше по някакъв начин да се закрепи. Сега се... Такова на една кутия, но по-добре на кутия, отколкото да няма камера. Така, уважаеми зрители, нека да продължаваме сега с епизод 10, сезон 1, на час по практика с мен Ники днес в 19 часа в събота на 28 ноември. Така че продължаваме. След малко в 20 ще ви покажа живото ни предаване с всичко, така че очаквайте ни в 20 часа, но сега да се прехвърляме директно в проект 10 и епизод 10 в час по практика. Така, уважаеми зрители, ето ни го нашият проект, който го направих. Той е представка пак за нещо, което искате да го ползвате. Само тук да правя едни неща, защото са ми се разчастили. Така. Преди малко тук стана страшен апокалипсис в това. Опа, чакайте само секунда, че е камерата. Че така, уважаеми зрители, виждате, ето го проект номер 10. Много удобен съм го направил, нали? Чакайте, ето така да го доближа на камерата. Проект 11 ще е по-така... ще е подобен на този. И защото понеже сега имам камери и такови, съм решил, уважаеми зрители, да го направим по такъв начин. Така, само да изправя малко камерата. Защото аз тук, вижте, сега да ви покажа, но навънка май няма да се види, но вижте нагоре. Ей, там имам подобна камера и тук отпред, обаче тя от светлината явно не се вижда. Защото по принцип това сега през деня се снима, така че затова може би така се вижда, но ето видяхте, това се пробива със специална машинка такава. Ето сега ще ви я покажа. Значи ето вижте, уважаеми зрители, сега я отключвам и тук ще пробия още няколко дупки, за да ви покажа как точно. Ето вижте, една, две, три, четири, пет. Ето и тук се събира отзад буклука, както виждате. Тук са малко украсите, затова ще натрякам още няколко. Тук го направих ето така. Съединих ги. Тук ще сложа още малко, ако влезне. Само защото тук е едно. Той има, че тук си има ножче, което си реже, уважаеми зрители. Целта е да го доукрасим. Аз специално го оставих така, не е доукрасено, за да може да ви покажа как да ги нацъкате тук, ако искате. Така, ето ставам да го погледнете. Той проект, уважаеми зрители, е много интересен и удобен за правене. Ето тук е това ножче, за което ви говоря. Ето да го видите, само да видя какво ли ще стане, ако сложа. Но те не влизат обратно.
Не, влиза тук едно. Така, уважаеми зрители, би трябва вече да сте го видяли както съм го направил. Сега ще се опитам тук да се читая две, обаче това много ми влиза тук. Аз обаче тук изкърпих едно и ще ми трябва това за изкарване, но аз онова не знам къде за изкарване. Затова сега го правите с химикалка, ако искате, уважаеми зрители, да го махнете с щупеното кламърче. И слагате едно ново. Аз сложих две. Тук сега ще сложа едно. Това е сега е друго, но другите две ще си седат така. Тук има, тук има, тук, тук, тук. И те двете не съм ги съединил. Така. Тук с това има. Добре, ето така е готово, уважаеми зрители. Кламери имам. Той, който съм го... Ето да видите. Той се щупил, но че вече няма да ни трябва. От това може да си изхвърлите буклука, уважаеми зрители, от тук. Аз го връщам... Само да видя къде ли имаш тук такова за изхвърляне кошче. После ще ги събере, ще ги изхвърля, за да не хвърчат навсякъде и стаята. Днес в 20 часа, след малко, доколкото знаете, уважаеми зрители, ще се видим на живо. Така че ще ви очаквам в нашия лайв стрим днес. Ето едно, две връщам ги. И ето сега ще се върнем отново. При мен. И така, уважаеми зрители, това беше от епизод 10, сезон 1 за нашият проект, както виждате. Така. Това беше всичко от нас за това предаване. Ще се видим след малко в 20 часа. Ох, извинете. Така, уважаеми зрители, ще се видим след малко в 20 часа на живо в нашия TV World едно канал. Значи тук ще ви покажа още интересни неща за предаването, за това как да ги направите. Част от практика има още няколко епизода. Сега ще ви кажа точно колко да ги преброя. Така, кога се излъчваше? Понеделник, значи едно, две, 3, 4. Чакайте малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, още 28 предавания на уважаеми зрители, така го сметнах тук и го видях.
Значи, те общо не знам колко ги бях писал тук. По практика общо 30. То явно не знам как обаче така, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, това беше от нашия проект в част по практика, уважаеми зрители. Днес, значит, в събота, 28 ноември, в 19 часа, редовен епизод. Ще се видим точно след малко в 20 часа, когато ще ви покажа още неща за проекта и как да го направите по-лесно в епизод 11 на живо. Така че благодарим ви, че ни избрахте днес в част от практика с мен, Ники. Ще се видим отново в понеделник в 11 часа в редовния епизод. А за след малко останете с живото предаване в 20, когато ще ви го покажа как да го направите по-лесно и по-така. Така че, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази седмица. Ще се видим в понеделник на... Това ще ви да... По-добре после да ви го кажа в живото предаване, така че това беше всичко от нас за днес. До скоро, уважаеми зрители, до 20 часа днес. Ще се видим още веднъж след малко, така че не очаквайте до след малко, уважаеми зрители. Сега останете с програмата на TV World от едно телевизия Television и до скоро. Ще се видим след малко в 20. Довиждане, уважаеми зрители, за сега. До скоро. Ако искате да разберете как по-лесно да го направите това предаване, да го изгледате това проектче, може да го изгледате отново на повторение в плейлистът ни или да гледате на живо след малко, как Ники ще го построи в неговото предаване в част по практика с Ники. След секунди започва част по практика епизод 2, т.е. част 2 от епизод 10, който ще е епизод 11, в което Ники ще ви покаже как да го построите лесно този моливник или каквото е там. Така че, уважаеми зрители, ще се видим отново след малко в 20 часа. До 20 часа, уважаеми зрители, до скоро. Това е предаването за практика и правене на проекти. До скоро, уважаеми зрители. Очакваме ви в 20 часа. До скоро. А сега останете с програмата на TV World 1 телевизия Television и предаването част по практика с Ники. Следва в 20 часа част по практика с Ники.